Хора, в новото видео на Майнкрафт, аз съм Крис. И утре новото видео на Brawl Stars. Днес съм решил да игра на Майнкрафт. И така, тук има един много лош приятел, Скелет. Сега направо ще го примажа на парчета. Да, той просто нямаше късмет с мен. И така, хора, между другото, мисля това прасенце да си отида. И отида на пържолки. Има много сладичка лама. Тук има и водичка. Имам и доста кокошки. С доста яйца. Да, така. И сега, като пожене, че играеме Майнкрафт, искам само да ви покажа какви материали имам. Преди имах и диаманти, но ги загубих при умиране в Майнкрафт. Да, много жалко е, защото загубих диаманта на кирка и диаманта на лопата. Както виждате, тук имам светка с скъпоценности. Съжалявам, хора, не може да кажа правилната дума. Да, хора. И сега идваме и играме Майнкрафт, както ни е изчислено. Така, хора, идваме тук горе. Да. Хора, това е много голямо бъдеще за мен. Много голямо бъдеще, извинете, че май не ме чухте. И така, хора, Майнкрафт си като Майнкрафт. Мисля, това видео е много лайко. Тук имам лава. Целият ми дом е обиколен, както си. Да, хора. Тук мога да скача горе. Не искам сега, защото ще покопаеме малко в минута ми. Виждам, че тук нещо не си е вредо и ще взема това обратно. Така мисля, че всичко си е вредо. Докато слизаме. Аз мисля, че тук е просто идеално да копавам. Не знам. Мъчам некъде в някакви дупки да заравам това. Така, хора, мисля да излизам на повърхността, защото тук не си личи, че няма да ме затупа поне 2-3 тона пясък. Не пясък да грабал, но за всеки случай дай да си излезнаме. И пак предупреждавам утре новото видео на Brawl Stars. Препоръчвам ви горещо, ако го гледате, веднага да паснете лайк бутона на видеото и да чакате новите поредици. Ако искате да играе Car Parking, пишете ми долу в коментарите и ще играе Car Parking. Ако искате да играе Roblox, но не истинската, а друга, с препятствия, искате да пробвам други различни Майнкрафт игри, но не да са истински. Както виждате, рекордата е догоре, пълна. Аз искам да оставя няколко работи, които са ми доста важни. Да, хора, доста са важни тези работи. Първо мисля да се оставя желязото. И второ, не е много хора с стрелища, защото аз ги събирам. Да, хора. И мисля да завършим това видео тук. Чао! До новите срещи. Чао от мен!